Господина Исус Христе, Ти си казал на Твоите апостоли, мирът оставям, моя мир подавам. Не дай глади на нашите грехи, нека на верата на Твоята църква. Я режи по Твоята воля единство и мир, който живееш и кралуваш и са Те века. Амин. Мирът Господин от ника да бъд зама и с вас. И с Твоя мир. Умерет се един други от своји сърце. Никъде се померет. Божий дьявол.